Дървените на едно много ветровито място съм, както се чува. Не знам дали въобще ми се чува гласа. Тук съм на един незнаен баир. Много интересно, уникално място. 360 градусова гледка има. Всякъде. И днеска така ще е тренировката. Ще свържа три пътеки. Тази. Не знам името, разбира се. От мишка някаква пътека. И нататък. И се тези баири. Другите две. Горна част на умрялото куче. И вече надолу към града, там една пътечка. Между пътя и гората. И така. Това е общо взето. Приятно гледане! Уникална гледка. Продължи медните си без лъжа. А сега.
Кристинко. Бах ти, мале, цял храс со страни. И баси мамата. Карай, Любчо. Давай напред, ти да не ти пука. Вкъщи ще оправиш. Седалката спусната. Уникални гледчици. О, да!
години време ни делеше. Колко малко ти до мене беше. Като свърши. Сто години време ни делеше. Колко малко ти до мене беше. Трики е така, това завърче. Едната гума винаги за нас е лекичко. О, да! Камъчето, да, помна го. От миналия път. Прекачих с горна част на умрялото куче. И сега се правим към финална точка. Ето тук близката пътечка. Съкъдам. Хе-хе, заигряване в началото. О, да! Тренировчица. Нека просто те свети, да остави маси ти, този свят.
назва член.